Здравейте! Тъй като много жени питаха как точно става монтажа, затова ще покажа. Трябва ви някаква форма. Сега е Велик ден и яйцето е подходящо. Трябва ви сухо лепило, независимо от кой тип. Въпросът е да е сухо, не от тия мокрите, които цапат. Една отверка, плоска накрая, макетен нож, кърфички и вече тук аксесуари за задната страна и за отстрани. Ширити, платове различни, калинки. Най-важното е, разбира се, мотива, който трябва да е избродиран на мека панама. Значи на твърдите панами няма да стане монтажа. Трябва да е съвсем мекичко и удобно за работа. Яйцето просто се реже по дългата му част. Ето така. И гледаме горе-долу да е равно. Аз лично не го мера. Така, навътре може би 2 см. След което мажеме с лепилото едната му страна. Центрираме мотивчето, което преди това трябва да сме преценили, че ще стане, да не е много голямо, да не е много малко. Сравнително така. Центрираме го върху лепилото и с остра ножица лекичко обираме резервата тук. И почваме с отверката по разреза. Така, където има резерва, пак режеме. Лично ми пречи резервата, вече да си преценявате. Като придърпваме малко на нагоре, защото долу яйцето е най-обло и да нямаме проблеми после. Така с отверката лекичко. Гледаме да няма гънки, да е опънато. То лепилото си го опъва. И става здраво по този начин. А сега тук е най-издадената част и малко ще се забавя, съжалявам. Дори да станат малки гънчици, не се притеснявайте, ширита после ще ги прикрие. Така, има малки гънки, както виждате, но за 1 минута толкова. След това режем подходящ плат, който прецениме, че ни отива на мотива. Аз реших ето това. И повтаряме процедурата с задната страна. Пак лепило. Установих, че е много по-лесно, ако самият плат е леко разтеглив. Става и с басмите. И аз имам доста платове, които са басми и са много красиви, обаче са неразтегливи изобщо и малко правят гънки. Това, не знам точно каква материя се пада, но е леко еластично, не е скъп плат изобщо. И за случая ни върши идеална работа, защото няма да има гънки по него. И пак набутваме по разреза задната страна. Не се притесняйте, че става вдлъбнато. То ширите е за това да го прикрие после.
Тук има много резерва, обаче така. Ето го яйчицето. За сега леко неугледно. Няма гънки по задната страна. И сега идва ред на окрасата вече. Проверяваме силиконовия пистолет, е загрял. Това го решихме да е с зелен кант. Значи просто внимателно почваме от едната страна. Слагам аз на малки участъци, защото силикона си изстива много бързо и обтягаме ширите. Поизчакваме малко. Така. Готово. Мисля. Там, където се снажда ширите, естествено става по-грозничко и го закриваме с някаква украса по избор. Каквото ви хареса. Примерно, можем да сложим ето това цветченце с кърфица. Може и да го залепите, както вече на вас ви се занимава. Кърфичката, като я набудеме навътре, тя не се и вижда. Така, слагаме още едно подобно. Може и да го залепиме. Както решите вие. Така, вече по избор може да сложите и панделки, може да сложите каквото решите. Ето какво се получи. Като краен резултат, набързо. Отзад. Само да ви покажа, че фигурките може да са не само такива. Нали? Това е за Великден подходящо. Фигурките може да бъдат и камбанки. Сърчица. Естествено, камбанките по-подхождат за Нова година. Сърчице за Нова година, сълхичка. Или топка за елхата, който каквото иска може да направи. Всичко е въпрос на ваше желание, усет и творчество.